да излизат в категория 63 кг. Ина Шеварова Светлиево. На топи главния съд категория 63 кг. Хайджи! Спокойно бе! Ей! Спокойно ти казвам! Хайджи! Точно това е, наведи се малко, наведи се, няма да оставаш, е това е, а там ръчичката, добре си, точно така, е това си иска от тебе, оп, пак, не спираш, тръпни надолу сега, тръпни, е това си иска от тебе, айде пак, точно така, тръпни надолу, добре, точно това е, айде заходи наляво, оп, тръпни надолу. Точно така, е това си иска от тебе. Точно така, айде пак, натисни я, няма оставаш. Джена и Гюреш ме Няма да оставаш, Елица. Няма да дойдете бе. Няма да оставаш. Браво. Чек! Хайджи! Дай. Няма да оставаш. Натисни я. Така, пак. Тръпни надолу, Елица. Браво, тръпни надолу. Минаваш отзад. Тръпни надолу. 30 секунди. Точно това си иска. Е това е. Прикрити още малко, тръпни надолу. Прикрити. Браво. Айде сега. Минай отзад. Минай. Не спирай. Ай, Джена! Не спирай. Дай. Браво. Солма! Натисни, не бързай! Не мога да си! Ай, Джена! За нея закачена през цялото време! Не бързаш, точно това! Е така! Дай! Добре си, няма оставаш! През цялото, е това е! Добре си! Браво! Няма да реагираш, спокойно! Разкъсай изкарената ръка! Браво! Толкова и беше! Една атака! Това е! Опари кръчето! Заходи наляво! Дигни се точно така! Срещу нея! Браво! Прибери ръчичката! Прибери дясната! Браво! Е, това си иска от тебе! Пак си в нея! Точно това беше! Айде! Готово!